Pierdul ceai, stăzeala la fără duhovnu praktika. Ili tvoj tka na reči, podpočaj. Tvoj idi u tisti stok je jedna od forfitenta. Drev istočno znosno. Има три необходими неща. Три необходими задължителни атрибута за пиенето на чай. Първо, това е самият чай. Второ, това е чайникът, в който е приготвен. И трето, това е чайна чашка, с която консумира. Тези три неща са абсолютно необходими и задължителни. Ако искаш да практикуваш пътя чай. Колко вида чай има? Най-важното е, че три вида чай. Първо, бял чай. Второ, зелен чай. И трето, чай. Чайните растения, чайните листа са едни и същи. И различните видове чай. Отвечават един от тук единствено стъпката на своята ферментация. Първият бедия чай е слабо ферментиран, вторият зеления чай е средно ферментиран, третият черният чай е силно ферментиран. Така, да предположим, че ние имаме един от тези три вида чай. Всеки, който тръгне да практикува пътя чай, избира своето любим чай. Според неговият вкус, неговият аромат и неговият въздействие. Има десетки източници, дори видове различни сортове чая. И онзи, който тръгва пътя чая, чао, пътя на пробите и грешки. Си избира тези видове и собствени чао, които най-много отговаря неговата вътрешна стотка, неговата духовна стотка. И разбира се, доставят удоволствие, тъй като чай, или както се наричаш в ярния чай, е една практика, която трябва да доставят и удоволствие. Ползите чай са огромно разпространени. Чаят е водрял, чаят изчисти съзнанието, чаят ми дава възможност да се концентрира и самият процес на следния чай представлява вид медитация или
însuși tu iubești. Tu însă acum ea mă iubi. Tu zic bătia-te-l ceaia. E treaba să-l lasă zic. Pierdă-te-l ceaia. Însuși tu iubești. Meditație. Energie
energetică, sufletul tău energetic, Sfârșitul, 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 sfârșitul